Амари е шик, но без показност. Място с премерена естетика, естествени материали и архитектура, която се вписва, а не се налага. Във всеки проект, който сме създавали досега, винаги сме се стремели да надграждаме, да предлагаме повече. Повече като архитектура, повече като усещане, повече като стойност. С времето разбрахме едно – най-ценните възможности са тези, които не се повтарят. Днес имаме честта да създадем комплекс на изключително място. Първа линия, достъп до морето и частен плаж изцяло на територията на Амари, ексклузивно за собствениците. Близостта до административен център, планина, малки селца с романтични ресторанти и пристанище създават редкия баланс между уединение и активен, пълноценен летен живот. В Амари влагаме най-доброто, което сме научили досега. Работим с изключителни професионалисти, архитекти, инженери и експерти, които споделят нашето разбиране, че качеството се постига с внимание към всеки детайл. Използваме материали и технологии, които осигуряват висока прецизност, дълготрайност и комфорт. Шумоизолацията, енергийната ефективност и дълготрайната устойчивост остават невидими, но имат отражение върху начина ни на живот. В Амари те са на най-високо ниво. Днес хората търсят качество, среда, сигурност и отношение. Амари е нашият отговор на това търсене.